Видеокъща CDM и Мустанг Видео представят руски игрален филм "Попрякор с вяра". Девети. Десети. Десети. 11. По-бързо. 12. 13. Ей, печеня, този е опандизен за валута, но са го пипнали само с едно сетренце. Не си пъхай гагата, Кривчо, не му ли видя гривните? В един затвор се пържих с него, видях как умери ченгетата. Затова и го оковаха. Не напразно го наричат звяра. Граждани затворници, вече сте на разпореждане на следващия караул. Докато се движите, е забранено да се пуши, разговаря и да се преминава в друга редица. Караул по местата си. Страхливец, ще се биеш ли? Ти ще ме удариш и аз теб. Ще те накарам. Ще се биеш ли? Хайде, хайде, удари ме, гад. Хайде! Няма да бъда като вас. Никога.